До вечера, в събота вечер, ще помогнем на едно италианско семейство да се опознае. Кой номер обувките нося? 36. И 7. Е, ти стана голяма вече. И на един холивудски актьор да направи пробив в Боливуд. Лео Бянки, Лучия и Башар Рахал нахълтват в студиото ни заедно с Християна Луизов в 21 часа по БНТ 1.